Здравейте, деца! Здравейте! Сралкия стига си пролечава. О, винаня, госпожо, много ма дразни! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and mingle in the jingle beat. По-важното е друго, което искам да кажа. В петък ще отсъствам и ще дойде майка ми да ме замества. Да не вземете по някакъв начин пак да избягате от час, както предния път. Айде да пушим да върнем да ги накараме да избягат. Айде. Нали ще останем часа по бел? Бе, кой ще оставя, да си варим? Класната ще се сърди на тях. Аз ще й кажа всичко. От тук нататък нещата ще се променят. Ако имаш някакъв проблем, да го разреши по бързана процедура. Бягай по себе, момиченце! Въобще не искам да те слушам, за нищо повече няма да ти се доверявам. Абе не ми извъртай думите, бе, човек! Точно твоя беше идеята! Чао, Петя! Отвори ми! Да, час. Колко е часа? До кога ще трупате ви отсъствиете на матура? Сядайте си ночи, много ме дразни, наистина. Хайде сега да те видя.